На, изпи друго. Защо? Какво ти? Пробиотик. Какво? Пробиотик на Българ биотик. Това е да ни да храни някой сюргюн, като предния път на миналата почивка. Нали каза, че не съм така рано на почивка? Няма значение сега какво съм казала, айде пи. Спаси, на мен такви си работи не ги трябват. Аз съм перфектният организъм. Еми да седи сега тогава, ще го спирам. Пи. Може пак малко мозъкът ти тогава тия работи. Какво? Нищо, викам, че... Айде не го той се напрегваме. Сигурен си, че не си забравя нещо, така ли? Абсолютно нищо не съм забравил. Добре. Ване, ти какво пък излагаш шефа на тръбите на завода, за да не си на работа? Абсолютно нищо не съм го излагал. А защо не си на работа? Защото сега, Спаски, са почивните дни. Айде, пътекайте!